има страшно реалистични неща, наистина, които все едно са преживяни, и това е изумителното. При това те са коренно различни историите, от различно време, от различни места. Точно това се стремях, аз това не ти казвам, че се опитвах да, ако един чужденец погледне, да получи възможно най-богата палитра. Т.е. първият разказ, примерно, разказвам от гледна точка на 72 годишен старец и ни връщам, той се развива разказ 60-те години на 20 век, връщане назад 1905, 23-та, 44-та и така нататък. Т.е. те са наблъскани с доста история, тези разкази. Има, примерно, друг разказ, писмото 16 годишно момиче или нощния хоризонт, Кемал. Тъй, че идеята ми беше, и понеже са всичките първо лице единствено число, номера беше да всеки разказ да си идва с ясно различим глас на разказвача. И това беше всъщност трудното при написването на английски и още по-трудното при написването им на български. Аз съм направо изумена и аз това щях да питам дали за първо писани на английски или на български, защото примерно точно за Кемал разказа, макар че за всеки друг също мога да го кажа, но при него най-ясно го откроих. Да. Просто е като народна песен, като те е песните в Родопите. Да, точно тая напевност я има цъцата, нали, точно като и кава на гайдата. И затова ми беше много любопитно как звучи пък на английски това нещо, защото всъщност... Разказите аз... звучат по различен начин на български и на английски, което е задължително, защото иначе няма как да се получи естествено. Аз на английски, понеже не ми е роден език, владеенето ми, каквото да значи това на език, е на друго ниво. И аз се опитах да превърна там недостатъците си в плюсове. Английската ми проза, и поне аз така това се стремя да направя, е сравнително минималистична. Опитвам се с възможно на най-малко думи да кажа най-много, старая се към някаква елегантност на изказа, неща, които на български биха направили разказа, звученето му доста по-постно. Така че аз се опитах на български да бъдат много по-стихийни разказите. Той е разказ «Нощния хоризонт» за Кемал. Той се разказва за един баща, който е майстор и гайд и дъщеря му, която му помага. И цялата идея беше разказ да звучи като родопска песен. Значи, на английски го постигнах това нещо с... ти знаеш, че тя гайдата не може да свири тихо. И гайдата е сравнително монотонен инструмент. Тя се знае едно, ручи си по един начин. На английски го постигнах с такава една монотонност от началото до края. Една равна линия, както гайдата би свирила. На български... Тоест, на английски разказ да звучи както би звучала гайдата. На български разказ звучи както би звучала една родопска песен. С всичките инверсии и така нататък.